Кожните инфекции, които са причинени от бактерии, гъбички или паразити, са също в графа най-чести причини за дерматологични проблеми при нашите пациенти. В повечето случаи те не са първичната причина на заболяването, но доста често са важен фактор, който трябва да бъде изконтролиран по адекватен начин с диагностика и лечение. Гъбичките, бактериите и паразитите са причинители на кожни проблеми, които живеят върху кожата, хранят се върху кожата, общо техния жизнен цикъл е там. Всичко това оказва негативно влияние върху нашите пациенти. Дори да са вторичен проблем, което е по-честия сценарий, не бива да бъдат неглижирани, трябва да бъдат диагностицирани правилно и третирани по правилния начин. Има пациенти, които позволяват лечението да бъде само с локална терапия, къпане, мазане, с шампуани, има такива мусове, които не са с измиване, а само се нанасят върху кожата, но има пациенти, които имат нужда от системна терапия с антибиотици, противогъбични и противовъзпалителни. Тези пациенти са по-трудните за контрол и мониторинг. Важно е да знаете, че гъбичковите инфекции са зооноза, те са опасни за нас, за хората, така че според мен навременната диагностика е важна както за здравето на нашите пациенти, така и за здравето на техните стопани. Ако вашите домашни любимци имат дерматологични проблеми, които се касаят за гъбичкова инфекция, бактериална инфекция или паразити, заповядайте при нас. Аз съм доктор Спас Спасов, специалист дерматолог и работя в Обединена ветеринарна клиника.